Независимо дали сега започвате своята нова кариера в индустрията на красотата или вече имате натрупан опит, едно е сигурно – изживявате своята мечта. Но каква е разликата между известните и не чак толкова известните и популярни професионалисти в тази индустрия? Отговорът е в една дума – браво! Едните успяват да се позиционират много по-добре от другите в съзнанието на клиентите си. А как го правят? Просто като не допускат тези три грешки. Безразборно постване на снимки, без ясна стратегия и тотална липса на идентичност. Ако и вие искате да впечатлявате клиентите си и да направите вашата марка незабравима, да споделяте със света вашия опит и талант и мечтаете да превърнете социалните мрежи в ваша собствена арена на красотата, аз съм тук, за да ви помогна. Здравейте! Казвам се Николай Петканов и през последните 10 години се занимавам с изграждането, разработването и позиционирането на различни компании в различни индустрии. Ето защо на мен се падна честта да бъда вашия лектор в обучението изграждане на успешен бранд в индустрията на красотата. Повече информация за самото обучение ще намерите в линка под това видео. Ще видим там!